Добре дошли в Метро! Тук ние от Количка БГ изпълняваме вашите поръчки и доставяме до вратата ви вкусни печива и пресни плодове и зеленчуци, преминали през щателна проверка. Мениджъри по качеството инспектират всяка партида. Те не просто оглеждат външния вид, а разрязват плодовете и зеленчуците, за да се уверят лично, че са здрави, озрели и с отличен вкус. За вашата поръчка избираме най-качествените плодове и зеленчуци, точно както бихте го направили сами. От пекарните на Метро избираме за вас прясно изпечен хляб и други пухкави тестени изделия. Всички те са приготвени в деня на доставката. Нашите круасани, ароматни кифлички и вкусен хляб се пекат според текущото търсене, за да пристигнат пресни до вашия дом. Имаме и ясни правила за окомплектоването и доставката на покупките. Те гарантират, че всеки хранителен продукт достига до вас в перфектен вид. Количка БГ. Свежи продукти директно до вашата врата.